Добре. Я ви какво ще става сега? Той пошла. Вземи. Аре! Няма, добре, няма. Няма да те сърма. Кой? Аз съм въртила още. Той ще въртила. Ти път тя нас ли не въртиш? Не, Боже, ако искаш ви пускаме едновременно, двамата. Е, сега след малко. Искам аз и ти. Буде? Ще изчакаме малко. Да, водиш има. Заво, ако бък направи моите гъща, да има и трипъл. Да. Защо да влезеш? Ти си скъпсам, А тя ще се въртира. Там ги седи долу. Да гареш ли, Данги? Боже! Шок! Дай. Има! Качината! Качината! Какво става? Вие пред тебе? Да. Карай, мап. Нека влизаш! Кои си не след тия? Утре и други ден! Дай, Дире! Дангич! Кери Буков, кога? Не сте ми казали? Издивай. Не, болка на много добре. Да, вижте. Глема дата. Не можа да ми бъдне, не знам, мога няма се грееш. Не. Я да опасна плитка там. Давай, дог, дай бира на елко. Бира. Кажи. Ала, наш човек? Красна. Има ли? Ало. Няма да се знам. Кажи. Ай, аз Енджи Уинс. Да, бе, спокойно. Спокойно. Опара ли са? Данго, майче, Данго! Пожарна Еми. Ако е Енджи Уинс. Ага. Не те гледах дали въртя.